Тези сериали, в които ти участваш, Освалдо, се леят страшно много женски сълзи. Нямаш ли чувството, че понякога твоите партньорки плачат, може би и за това, че не могат да те притежават след като свършат снимките? Fíjate, eso es algo que a mí siempre me gusta aclarar, ¿no? Да, това е нещо, което винаги бих искал да изясня. Realizar una escena romántica o apasionada Снимането en на un една estudio de романтична или grabación страстна сцена в студио, es la cosa más horrible del това е mundo. най-ужасното нещо на света. Sí, porque tienes 6 cámaras delante Защото de пред ti. тебе са 6 камери. El estudio está bien frío. Студиото е студено. Tienes como 40 personas entre 40 técnicos, човека, coordinadores, техници, gritando, координатори, които викат, directores, режисьори, maquillistas, гримьори, los compañeros actores locos porque tú terminas tu escena para твоите ellos колеги, comenzar a актьори, verlos. които са луди ти да свършиш, защото идва техния ред. И en medio de todo ese caos, В целия този хаос tú tienes que decirle a la mujer te amo. трябва да кажеш на жената обичам. Те гледам така, ти би могъл да играеш и мачо. Всъщност какъв си? Романтичен любовник или мачо? Un amante romántico o macho. No, yo creo que yo he erradicado el machismo de mi vida hace mucho tiempo. Аз съм изтръгнал мачизма, мъжкарството от моя живот преди много време. Que eso en un momento dado en Latinoamérica pues fue un mal que no era necesario. Смятам, че това е било едно зло в Латинска Америка, което не е било необходимо. Един мъж трябва да бъде нежен с жените, но само до някъде. No, yo pienso, fíjate, yo tengo una teoría. Вижте, сега си имам своя си Yo tengo una теория. teoría. Yo creo que la mujer es un ser humano Смятам, че жената е que debido a su naturaleza същество, което tan поради distinta a la своята толкова nuestra, различна природа от мъжката, yo creo que puede vivir Смятам, mucho че tiempo sin sexo, тя може да живее много време pero без секс. sin ternura no puede Обаче vivir un без segundo. нежност не може да живее нито секунда. Un segundo no puede Нито vivir една sin секунда ternura. не може да живее без тази Entonces, нежност. lamentablemente, a veces a los За hombres no nos educan съжаление, para ser tiernos. мъжете не винаги са възпитани в това да бъдат Y нежни. yo creo que el hombre que logra, Аз смятам, digamos, че мъжът, който liberarse успее да се del освободи machismo от това чувство, estúpido че е y мъжкар, y que se това глупаво presente усещане, vulnerable, ако той sensible се y tierno представи como una такъв, mujer, какъвто е нежен, чувствителен que es el с que една жена, verdaderamente logra llegar смятам, a че su- наистина ще a su успее espíritu, да a su стигне до нейната душа, до нейния дух. Интересна е тази тема, поначало Questo è un за tema muy interesante. хомосексуализма, защото така или иначе ние не можем да я подминем, тъй като особено се говори, че в Латинска Америка здравите са по-освободени или може би поради темперамента на латиноамериканците, нещата стоят малко по-различно, така че всъщност въпросът за болонския лес беше малко така да се каже завуалиран, а конкретно е да поговорим за тези неща, които са човешки и ги съществуват така или иначе. Най-вече и в шоу-бизнеса. Yo pienso que cada cual tiene la libertad de elegir el estilo de vida que quiera. Смятам, че всеки един от нас има правото да избере по какъв начин да живее. Siempre y cuando tenga la capacidad genuina de respetar el estilo que escoja otra persona. Разбира се, винаги когато има възможността и спазва и уважава този стил на своето съществуване. Y pienso que cada día más el mundo está quizá abriéndose a entender un poco más всеки един измина ese ден tipo de светът се отваря estilo de все vida повече към този que стил на inclusive en un живот. momento dado de nuestra historia fue considerado por enfermedad. Дори имало период в нашата история, когато това е било смятано Y за заболяване. obviamente ya hoy en día, Но entrando al ето año вече 2000, днес, ya sabemos когато que сме no es в una края enfermedad. на второто хилядолетие, un смятаме, estilo de че vida това que vive не una е persona болест, porque а se това е siente начин на feliz, живот se siente на a gusto. дадено човешко същество, което се чувства щастливо, така чувства се добре. Y yo respeto, por ejemplo, el estilo de vida que cada И cual аз elija para su vida. уважавам начина на живот, който всеки избира за себе си. Pero por encima de todo me gusta también que me respeten el mío. Но също така искам да се уважава и моя начин на живот. Sí, naturalmente. Definitivamente. Pero yo creo que ha cambiado mucho la percepción Аз смятам, че hacia ese tipo схващането и de отношението estilo de към vida. този начин на живот Y me се parece е bien. променило и това ми се струва Me parece положително. bien porque yo creo que la Струва mayor ми се virtud que puede tener положително, un ser humano защото es смятам, че aceptar al prójimo най-голямата tal cual es. добродетел на човека е да приеме своя ближен такъв какъвто е.